Здравейте хора и добре дошли в новия ми клип, където днес ще играем на Roblox. Да. Така. Момент. Днес ще играем на това. Това не е паркур, понеже вие сте свикнали да игра на паркур, но да. Само да кажа, поредицата с тези котки ще продължи на някой друг ден. Може би след около няколко дни. Също и онова с... чакай, че не съм. Също само да кажа и онзи клип с отварянето на пратките. Той също ще продължи. Просто да. Опа, чакайте, че влязох в водичката. Така. Ние имаме няколко острова и съжалявам, че не съм започнала от самото начало. Просто играта е много яка и вие също трябва да си я позволите. Буквално вие сте едно пингвинче и ако искате да бъдете някой друг цвет, мога по-късно да ви покажа. Но аз сега съм заета и да. И да. Ако ви харесват още такива проекти, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете този клип. Играта нещо ми бъгна. Да. По-късно, ако искате хора, ако искате, мога да ви разведа. Всъщност, сега мисля да ви разведа. Ето от тук минаваме по това, по тези неща. Забравих как се казваха. Аз знам какво обаче варели. Нещо сорта на това. Ето вижте, тук можете да отидем на ледена парзалка. Уху! Тук ако сте много смели. Уху! И отивате ето тук. И ако сте момчета, отивате при този пингвин. И не заговаряте. И да, така. Естествено, понеже аз съм управител на този остров, ето това съм аз. Да. Си. Как смеш, бе, тъп пингвин? Ще го направи зелен, защото е гнусен. Ето така да изглежда. Exit. Защото съм го хванала. Така, отиваме сега да съберем парите. И после ще ви разведа на другите ми места. Можем да полетим както може да ловуваме, но нека първо да си вземем паричките. Ето тук има един дърва, който се че. И това ни е нашата колипка. Тая е май 50, не виждам. И да, ето това, не знам какво е по-точно, май трион за язане на дърва или нещо сорта на това. Не знам, ето тук имаме дървета и от тук стигаме до ето това малко заледено местенче, което е малко скучно. Но да, сващате. Ето тук зад него имаме наш собствен самолет, обаче ще ни трябва такова бакси, ако искаме да се здобием с самолет. И ето тук естествено е рибарската част. Така. Това ни трябва робъкси за това. Така. И това, и тук ако искаме, можем да седнем и да си ловим
клипка. И нека да видим сега дали ще имаме късмет. Окей. Добре, здобихме се с пари, така. Отиваме сега да вземем другите пари и сега ще ви покажа другата част. Докато отидем до другото там нещо. Така. Понеже съм ютубър, имам си ютубърска къща. Скоби къща на моята инфлуенсърска къща. Тя не е много красива. Тук имам инфлуенсърски дрехи, тук малко спа. Луксозно си е тук. Сега дома ми е голям. Имам си и там също зелени екрани. Да. Сега отиваме на нашия друг остров, който изглежда пролетен. Другия остров мисля, че беше есен. Да, есен беше. И окей, вече сме готови с този остров. Така, почти сме готови с острова. Отключихме друг остров. Тук има още едно. Защо ни кара да дам толкова много пари за покуци? Така. Да отида за себе 100 000, бе. Да не говорим, че сигурно 1 милион трябва. Така, тук ни накараха нарочно да платим толкова много буквално за пингвини. Като мен. Ако искаме по-бързо да стигнем, хоп. Буквално играта в началото е супер и яка, една такава изглежда хорор сякаш, пък то това представлява играта. Сигурно за това няма толкова много посещения, защото хората се очаква и нещо хорор. Дай само да кажа, не се потапяйте също във водата. Да знам, това е по-бързо, обаче понякога като не знаете на къде отивате, не е много лесно. Можете и с това също да се придвижвате. Ама като потънете във водата и вече сте аут. Така, сега отиваме тук. Като казах, нека да се бъдем 100 000. Имаше една друга игра, на която трябваше да направя поредица, но не я направих нарочно. Ето това мисля, че есенния. Не, това е есенното нещо, за което ви говорих. Ето. Така. Тук за играчите, ако искате някой да ви такова. Тук парите и да. Тук има също нещо като за рибите, да. Penguin City. Няма да ходя в Penguin City. Това нарочно. Знам, че вие сигурно искате, обаче ме мързи. Ако искате да играете тази игра ако искате да си спечелите това нещо, просто трябва да вземате парите и да. Така ще се развивате като в една моя друга позната игра, която към края на този клип ще ви покажа. Това е free. Може да вземем... Искам това. Имаме нещо като покемонче. Имаме си покемон. Казах, че е нещо като покемон. За какво ме накара като изхося да купувам толкова много пари? Отключихме зимния сезон. Чакайте, тук има още. Толкова бързо ми свършиха се парите. Има някой да я кончи. Може и да си вземем нещо толкова. Нямам диаманти.
Да, това наистина обаче са покемони. Май покемон си е сладур. Ау! Уху! О, не! Айде! Заминахме. Жалкото обаче, че не може да се потапяме. И къде ми е покемона? Гледам винаги да събера някъде около 100 000, защото аз 1 милион много трудно ги събирам и да. Така, емоции, бла бла бла. Ахой! Хей, ти! Да, ти. Абонирай се за канала. Релакс. Здрасти! Здрасти! Но, ти. Да, ти. Ти абонирай се за канала на nicoltodorova.bg. Супер. Ами окей. Така. Нека да сведем още малко 100 000 и да отиваме да изпрашваме. То се казва Гласик X. Абе, не мога. Не мога да прочита. Все едно. Така. Качваме се по нашите стълби. Вижте, не карахме да платя 12 000 и то за буквално някаква лампа. Паси. Той е за 25. Чакайте, тук има нещо. Това е за 10. Окей. Спечелихме нинджо нещо. Няма никаква представа. Добре, ами... what? Това е някакво... Той защо ми искаш на магазинчето в Наруто? Защо не можеш? How dare you, тези хора няма да ми дадат да хапам от нотите. How dare you? Какво неуважение. Нотите са японска. Тези хора просто не разбират нищо. Ами да, обществото така продължаваме. Сега да кажа хора, не знам как да си го махна този покемон на мен. Но аз съм сляпа. Сега машина откъде. Чуете хора. Пингвин. Махна го май. Да, чакайте хора. Май пише нещо 5. Вижте ми нивче. Имаме не може да преобразуваме. Айде бе! Малко по-бързо, че тук хората чакат. Айде, стоп. Момент. Ще ви телепортирам, когато си на острова. Хора, вижте какво открих. Ето го острова, но... Чакайте, какво е това? Добре сега. Вижте какво открих. Вижте. Да знам, че това е океана, ама... Тук що имаше едно нещо... 20% нещо Wild Fish или нещо сорта на това. Обаче вижте, имам си джакузи. Не, чакайте, това не е джакузи. Какво тук много ми сочиш, бе? Така. Това получихме за сега. Няма да спирам клипа спокойно. Продължаваме. What? Как не съм забелязвала с ничо? И да. Само ще ви покажа кой обработва видеята ми вместо мен. Също с кой път се няма дали да ми обработва видеята. Точно така. Ето този пич.
Ами интересно, буквално някои тиктокъри, ако играят, например, Roblox и видят това нещо и си викат: ама аз не съм ютубърка, аз съм тиктокърка. Ми добре, на мен пък не ми пука, аз отде да знам, че си тиктокър. Защо не сте сложили тикток? Защото нямам време. Ютуб е по-хубаво. Ха-ха-ха. Да, верно, Ютуб е по-хубаво. Токиото. Така, имаме Токио тук. Така има още една част, бе. Некъв морков. Не бе. Ти не е морков, ти не е чушка. Некъва чушка. Все тук, като ги знам също, тук ще има някакви седи, които да търса, бе, мързи сега. Това да не е наша събе. Сериозните хора на как да платят за нищо, буквално. Ти се облекалнята ми, искам да се съблека. Нямам 9000. Тук има още части. Малото да не са части на самолета. Са части на самолета. Не са още части. Къде още ми остава? Аз там не мога да Въй. Нищо, той сега ще ми го е заредил на този. Така, понеже искам да стигнем по-бързо до там. Нищо не направих. Паси. Това си знае, че сме го е заредил. Беги. Вижте бъде колко километра остров имаме. Островчета. Даже ми е интересно как все още моя остров не е близко до някой друг остров. Вижте колко много сме се развили. Солата. Как съм толкова сляпа понякога? Сега имаме там. Чайте малко. Сега ще ми отнемат 100 години. Пас. Чакайте, хора, мисля тук да направя двете ми приятелки. Така, това е Катито, ако го гледа това. Не, естествено. Мисля да изложа ето тази шапка. Не бавам се. Маска, мога да спечеля пари за диаманчета. Така, това е едната. Ще изложа шапка. Ще сложа ето тази шапка. Не. Така ще се. И ще я сложа с... Добре, айде нека с 50. Така. Exit. Сега ще направя другата си приятелка. Така. И се да изложа това, защото изглежда яко. Нека това. Айде това. Не, така са по-сладки. Вижте, така са по-яки. Ето, това е Катито, това е Мирито. От Катерина Димитрова, т.е. Roblox. Там както и се пише канала, да я знам. Това е Roblox, така за да я знам. Окей, тук ще имаме още един остров. Мост. Добре, за какво ме накараха да платя около 20 или 30 хиляди, то само за тези колби, които сигурно тази ще стоят по-малко. Ще вземем домашни любимци.
Япония. Аз мога да си го взема. Аз мога да си го посъжа. То за някои верно, че му трябват диаманчета, ама аз не знам как да печеля диаманчета. Как да печеля диаманчета, хора? Някой ще играва ли на тази? Кажете ми. Да съм приготвена. Уху! Дали са окумен! Дали са оку! Добре, от сега нататък ето на тук ще се приземявам. Че като гледам, ако се опитам... иначе сега... Съжалявам хора, че си изкарах нива на вас. Ма бива 60 баш това да направя. Хора, интересно е обаче около колко много острова тази игра ще ни даде да направим. Тези игри с тези пари, мисля, че са много по-трудни за правене, отколкото тези нормалните игри. Той без друго, сигурно това е нормално, но да. Ако те имаше нещо за довършване, вече няма нещо за довършване. Защото вече почвам новия остров. Мост. Вау. Все едно съм го видяла. Сериозно ли ще ме накара да платя около толкова много парите за буклук? Че аз тук да функционирам. Вижте! Гадете целкан! Има птичка! Това е пингвин с шапка, мега генгската. Уху! Между другото, ние като започнахме в началото бяхме големи нубове, обаче сега вижте около колко много острова имаме, паси якото. Но да, искам да спечеля 100 000. Добре, я да видим банчето. Опа. Много съм непохладна. Айде бе, излез. Излез. Аз как сега? What? Те бавци с мен. Трябва да скоча на дъската и да отида в толкова. Това не знам какво е. Искам място. Извинете ме. Тъпо е Паси. Съжалявам, ако нещо съм ви таковала, просто се ядосвам. Така, сега за всичките тъпи хейтери, това е човешко. Защото няма един ютубър, който да не го оставя тези тъпи хейтери. Сигурна съм, че вие, които гледате, сте ютубъри. Но така по-бързо, между другото, ще се предвижвам и това е май чекпоинта на този сезон. Интересно как ще изглежда през лятото. Да. Защо не мога да блягам? Защо не мога да бягам по-бързо? Да блягам. Чухме на шапка, вау. Колко интересно. Тук някакъв китаец. Чак там ли? Хайде отиваме да правим новия остров. Хора, правим новия остров. Айде, камон. И обещавам, нищо няма да пипена. Новия остров, Да, то се пише нов остров. И естествено, че новия остров ще съществува още повечко. Не се и очудвам. Това не знам дали се боя за остров. Мисля, че не се боя за остров. Вау.
ако искате да дойдете в моята къща, просто... Да. Просто си го измислих това. Така, и сега нека да видим новия остров, хора. Нямам никакво търпение да видим новия остров. Уху! Отиваме да видим новия остров, нов остров. И нека да видим новия остров. This whole about с мен. Сега ще плати около 1 милион лева, за да си направя тъпия мост. И да, в момент, хора. После ще ви... Да. Хора, току-що платих за моста и вижте какъв мост. Накарахме да платя 35 000 за някакви 3 дъски. Аз накрая ще спра да игра тази игра. Това беше днешния епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете лайк. И се абонирайте за канала с камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. Почти всеки ден качвам. Това пингвинче иска да ви каже нещо. Хей, ти. Да, ти. Ти абонирай се за канала на Никол. На nicoltodorova.bg. Абонирай се. Абонирай се веднага. И да ви лайк. Чао.